След официалното откриване всички състави имаха възможност да представят своите репертуари не само пред многобройната публика на Полски Тръмбеш, но и пред камерите и телевизионните зрители на Еврофолк ТВ, основният медиен партньор по проекта на организаторите на 11-то фолклорно надиграване «Ритми край Янтра от извора на предците ни». За устойчивостта на проекта ще послужи разпространението на видеозаписите и заиграването на автентичните хора от местните хора. Ние спечелихме проект за подкрепа на селските райони и тази година сме под новото мото «Ритми край Янтра от извора на предците ни». Нашата цел беше приемственост на младото поколение с разучаване на автентични хора от нашата община. Ние с децата от Полянци издирихме и разучихме две автентични хора. Едното е от село Каранци, Катеринкината. Групата, която ни предостави хорото, го танцува от много време и участва в Копривчица, е участвала през 1981 и 1986 година. Това хоро е залегнало в техния репертуар и са вземали първи места. Това е едно от най-популярните хора тук в този район, нали така? Да, играе се много. Да, най-популярното. Децата много го харесват и го играят с удоволствие. Чест ви прави, че сте спрели именно на него. Как премина процеса на разучаване? Точно как се случиха нещата? Видяха ли го те от самите жени, които умеят да го играят? Ние ги поканихме. Те им показаха стъпчиците, разучихме нещата и така се случиха. С удоволствие и жените останаха много доволни, че децата така поеха с радост това хорце. Искам да ви поздравя за нещо, което съвсем наскоро сте направили. Показали сте на децата на Полски Тръмбеш Катеринкината. Защо го направихте? Защото те издирват тези стари местни хора и тъй като в региона ние сме с най-добра традиция в тези хора, двете, които им показахме, Катеринкината и ой наляво, ой надясно, и затова, като ме потърсиха, на драго сърце се отзовах. Вие как приехте това, което се случва? Останахте ли така доволни от децата? Насърчихте ли ги? Да, разбира се, много съм доволна, че приемат това, което ние от много дълги години, от 1981 година, ние поддържаме като традиция и сме много щастливи, че можем да го предадем на тези деца, които харесват тези стари наши местни хора. Катеринкината, трудно хоро ли? Много е динамично, много е хубаво. Не е много трудно. От кого го знаете вие самата? Кога го научихте? 81 година, аз от 81 година и много преди това съм в читалището, в този ансамбъл, тогава се наричаше за народни хора. И оттам, от старите жени, които са издирили тези хора, и аз оттам го знам. Те днес няма нито една между нас, а ние предаваме, ние сме техните наследници. Другото хоро, кое е населено място? От Полски синове, Чукурланско хоро. Размера е 7/8, на ръченица. Много приятно хорце. По същия начин процедирахме. Дойдоха, показаха ни го и много бързо го усвоиха децата. Нека да ми разкажете как подготвихте двете автентични хора. Първо да кажем как се казват. Първото хоро се казва Катеринкина. Второто се казва Чукурланското хоро. Кое от двете ви допадна повече или... Двете. Беше ли забавен процеса на разучаване? Какво се случваше? Точно как премина? Нямаше трудности, беше лесно и забавно. И беше много интересно. Знаете ли от кои населени места са тези две хора? Катеринкината от кое село на община Полски Тръмбеш? На Каранци. Да. А другото? Полски синовец. Ходили ли сте в тези села или срещали ли сте хора?
Ходили сме. Ходили сме и сме срещали хора, да. А когато се срещнахте с самите носители на тези хора, хората, които ги изпълняват, беше ли ви интересно да се запознаете, да разучите стъпките от тях? Да, беше интересно. Нямахте притеснение? Да. Не, няма. Допадна ли ви това и искате ли занапред да разучавате такива хора? Да. Да, искаме. Това ли е начина да им се представя фолклора на децата от извора? Наистина от извора да черпят? Да, наистина за първи път процедираме. Ние до сега с тях сме разучавали съвсем други хора, но специално тези автентични хора им направиха голямо впечатление и даже искат да разучаваме всеки път по някакво хорце автентично. Това ще да бъде следващия ми въпрос. Дали планирате и занапред да работите по този начин, защото щом е увлекателно за децата, то има ефект, дава резултати. Ами да, разбира се, но този път вече ще им показвам автентични хора и от другите фолклорни области, защото виждам тяхното желание и техния интерес и искам те да се запознаят с стила на автентичните хора от другите региони.